നാളെ ഞാൻ ചെല്ലുമ്പോൾ നാളെ കഴിഞ്ഞ് മതി എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ എനിക്ക് വിട്ടു ഞാൻ ചെയ്തു. മൈക്കിളേട്ടനെ ഏൽപ്പിച്ചു. മൈക്കിളേട്ടൻ കാഴ്ച തരാമെന്ന് നോക്കി. 15-ാം തീയതി പുള്ളി പറഞ്ഞു എനിക്ക് 20-ാം തീയതി നന്നായിട്ടാൽ മതി, എൻ്റെ മോതിരം വിറ്റേച്ചാണല്ലോ ഞാൻ പുള്ളിക്ക്. Лошото е, че те са много злопаметни слоновете, толкова дето го е бил, един път ще продаде. Един път ще кажа, сега защо тия бамайката и баща на нашата такова падне, тогава става масъл. Тогава не знам дали ще се катера, това дървото няма. Защото като ни по... Ей! Пръдна ли бе? Слона пръдна, брато. Чули как ги спортя? Силно се усрал. Ерме! Те го спряха май да ака, да знаеш. Ерме! Ерме! Че да видим. Ей, бати говната иза. Ей, брато, виж. Виж, бе. Абе, няма такова говно, бе. Няма такова говно. Не едно. Не, защото сега са пресни, сега са жълти. Не, сега са такива жълти. Ерме! Седнал съм точно на дръжката и това не ми е отдобно. Ергей! Абе, дали не смека двамата глупаци, така, как мислиш? Двамата глупаци и сумова. Брато, до Калкута ще ни се разкаже играта. Не ли папа? Не знам. Не знам, този преход вече 2 седмици на този слон. До Калкута имам още толкова. После до Акбар. Брато, не след къде ще ходим след това? Къде ще ходим след това? Абе, що кара така по ръба, бе? Бати ще ни метне долу в пропаста, бе. Той бяга от говната, че му смърди. Бачи тук е... Брато, тук ако видим тигър, дали няма да го изгърбим, а? Тогава не знам какво ще стане, брато. Хубавин тигър, се возим на слон. Със сигурност ние двамата няма сме от оцелели. После ще се види кой първи и втори между тигъра и слона. Поне ще гледаме велика битка. Трябва да се качаме тук и да се крием за топашката на слона. Там е най-сигурно по нея. 360 градуса завой правим сега. Завой с вераж. Тук се озори копенцето. Спойно, брато, ако искаш ще сляза. Само стой кротък. Само бъди мил. Да. Герме! Тук ако ще ни метка ти каже добре, в говната на мекичко. Само фотоапарат на камера. На каманацията. Да, един бол. Бе да ти кажа по-добре, че не ни се падна он е най-голем, защото на него трябваше шпагат да направим направо. Мен сам ми е разчекнато малко. Аз направо да решет. Спокойно е.